Зухарко, братко, от Стоян Дринов. Имаш ли си татко, тебе да обича? Как се той нарича? Имах, но почина. Скоро, таз година, всечко се зовеше, много лоша беше. Зухарко, братко, като нямаш татко, имаш ли пък майка за теб да се вайка? Мащеха ми майка. Тя за мен не вайка, нито ме обича. Марта се нарича. Зухарко, братко, като нямаш татко, като нямаш майка, за теб да се вайка. Имаш ли сестриче, тебе да обича? Бялото кукиче на мен сестриче. С него ние двама сме без татко, мама, две деца сиротни, още безимотни. С него се дружиме, с него се тишиме. Слушахте стихотворението от Стоян Дринов, Зухарко, братко. До нови срещи, мили приятели!